Значи, луѓето са малко и безобразни. Трябва повече да се работи на превентива. Трябва да се кампании за, не знам, за да не палят огън, да я щитат природата. Ама трябва, значи, всекъде в света луѓето са паметни, заради това ще има казни. Ако ние го казваме днеска 50 евра, утре 50 евра, други ден 50 евра, мада може да отговаря и кривично за обща опасност. Значи taj пожар не е изолиран само на това место, ако го запаля он гюбрт. Може да се прошира, да фата и обекти, да загрозя луѓе, да загрозя явни институции, да загрозя, не знам, обекти от витални обекти, да. Витални обекти може да загрозя, значи може да си отговаря и кривично. Пък ако видят народът и некои плайке казни, некои 2-3 одат в затвор, у Радовиш, не знам, имат пожарната добра практика с дрон. Одат насред територия на Радовиш, го дигат дроно и щом забележат чат, отима земеделци, ќе ги изчиста нивата, го паля и после си оде. Значи они одма го зумират, го гледат кој е човеко, дават СД на полицията, полицията оде кај тај човек. Пошто таму съзнават кој е што ни селта, оде го взима, му го покажуват СД-то, ти ли беше, аз бев, и веќе има и повеќе судски завршници, мислам, у Радовиш. Значи най-битна е превентивата. Ако за превентива се изтроши 1 евро, после за гасене на пожар се троши по 5 евро. Значи ние джавеше и да купуваме и возила, да купуваме, не знам, и сещо. Ако се разшири пожара, пошто сега гледате, всяка година е все по-лошо и по-лошо, како лани што ни беше готен на планините, ние имаме до вода, до брана ни изгоре цела планина. Защо? Заради това, што немаме пристъпни пътища, таму беше со трънje, со капини, значи не може човек да внесеш доле. И пък ние како служба ще угасе пожара, имаме първо такова ни е защита, т.е. на живота на луѓето ще го гасат пожара. Ние не може да му кажем на некој в леви усред огън, гаси.